Брустът се плува като се лежи на гърди във водата, ръцете едва се подават над водата, а краката се движат изцяло под водата. Главата е над водата, като се потапя по време на втората половина от цялото движение. Стилът започва да се плува като пловецът лежи във водата с лице надолу, ръцете са опънати напред, а краката са опънати назад. Има 3 стъпки при движението на ръцете. Загребване навън, надолу и навътре и следва плъзгане. Движението започва с загребване навън. От първоначално положение ръцете потъват, като се разделят и завършат загребването навън. При загребването навътре ръцете се събират пред гърдите, като дланите са обърнати една към друга, а лактите са отстрани на тялото. Следва плъзване, при което ръцете се изнасят напред в първоначално положение под водата. Движението на краката, разговорно известно като жабеш коритане, се състои от 2 части – отласкване и загребване навътре. От първоначално положение краката са изпънати назад, ходилата се преместват заедно към седалището. След това ходилата са насочени навън, подготовка за отласкването. Краката се движат бавно, докато вземат позиция отласкване и се движат много бързо по време на отласкване. Дишането обикновено се извършва по време на загребването, тогава пловецът вдишва през устата и след това издишва през устата или носът под вода. Някои хора държат главите си над водата през цялото време, когато плуват бруст. Това е не само трудно и неприятно, но и опасно за гръбнака. При плуването с лице над водата се получава прекомерно изпъване на мускулите на врата и гърба, което може да доведе до увреждане на гръбначните стави.